5 причини за болки в ставите и как да ги минимизираме. Причина номер 4. Слаби мускули. Знаете ли, че слабите мускули могат да причинят болки в ставите? Когато мускулите около ставата са ослабени, те не могат да поемат натоварването правилно. Това означава, че ставата поема целия удар, което води до болки, възпаления, дори увреждания. Какво може да направите? Добавете редовни упражнения за укрепване на мускулите, включете разтягане и активни движения в ежедневието си, осигурете на тялото си нужните хранителни вещества, за да се възстановява по-добре. Вашите стави ще ви благодарят. Заповядайте в групата Движение без болка, линкът е споделен долу. Хубав ден да пожелая на всички! Щастливо посрещане на новата година! Всичко най!